Втори вот на недоверие заради провал в сектор сигурност. Има ли резон в мотивите на опозицията? Питаме Николай Свинаров. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук. Господин Свинаров, имат ли мотиви? И те резонни ли са в този вот на недоверие в сектор сигурност, отбрана? Аз за пореден път си мисля, че опозицията избрава възможно най-неподходящата тема за вот на недоверие. Имаше по-подходящи ли? Ами, вероятно, след като тази е най-неподходящата, според мен, да. Интересно да отворим скобата. Кои са по-подходящите според вас? Ами, според мен е всичко, в което друго може да се ориентираме. Например, в сферата на културата, в сферата на образованието. И ще спра до тук, защото засегна хора, които нямат нищо. Финанси, енергетика, икономика и така нататък. Да, но в сферата на отбраната мен ми се струва, че действително се направиха много положителни стъпки, като ние тръгнахме от едно много ниско ниво. Ние тръгнахме от практически липса на всяко превъоръжаване на българската армия. Разбира се, са необходими още много реформи, както в системата на Министерство на отбраната, така и вътрешните работи, така и на службите. Тема, която многократно се дискутира. И сега ще я дискутираме също, да, защото е много гореща. Това, че трябва да се извършат промени, и то аз не говоря в случая за персонални промени, а за структурни, е очевидно, защото нека да напомним, че само до преди 20 години голямата част от опозицията тогава и сега беше против влизането ни в НАТО. Сега, как очакваме тези хора да правят съвместна отбрана и съвместна сигурност с НАТО? Това е същностен въпрос. И нещо друго изключително важно. Според мен, значителна част от менталната реформа не е приключила в силите за сигурност. Вече няма да повтарям ведомствата. Освен менталната реформа, е необходимо да има и стратегия, и структурна реформа. Нищо от това, което казвате, няма. Да, няма. Ние нямаме определение за национален интерес. Всеки по някакъв начин защитава националния интерес и все са различни. И аз се чудя, след като, примерно, ние не знаем какъв ни е националния интерес, как останалите български граждани Брено, знаят какво това. Какво е направено в последните две години? Защото и премиерът казва, това е една чудесна възможност да разкажем какво сме постигнали в последните две години в сектор сигурност. Ами, действително, аз бях на конференцията. Действително, има положителни тенденции. Тоест, проблемните места вече са уточнени и трябва да бъдат преодолени. Ма да не стигнем какво само до уточнението за проблемите. Ами, дай Боже да не стигнем, защото всъщност важно е какво се случва, а не какво е намислено да се случи. Но във всеки случай ние трябва да имаме съвсем нов подход, както към кадровото укрепване на армията. Военната служба трябва да стане, ако не желана, поне привлекателна, защото в момента ние работим с малко хора, които не са на необходимото ниво за съвременната техника. Как да стане привлекателна, когато заплатите са толкова ниски? Това е първото, за което се сещам. Ето го отговора. Значи трябва да се намери нов статут на военнослужащите. Не да ги чакаш да вършат 20 години, за да вземат съответния брой заплати преди пенсионирането, а трябва да се намери по време на действие на службата мотивация за това. Нека да напомним, че в мисиите зад граница, които бяха преди 20 години, българските контингенти получаваха доста сериозно възнаграждение, не като заплата, която си вървеше в България за съпругите и децата, а като командировачни на ден, и тогава по оценките на нашите партньори в операциите и в Ирак на желаещите, и в Афганистан, българските военнослужащи като статут бяха на трето място след останалите държави. И действително имаше желание за участие в подобни мисии, които, разбира се, бяха само за кадрови военнослужащи. Тогава, да напомним, имаше и набор на военна служба. И, разбира се, освен за кадрови военнослужащи, и за пряко желаещи за участие в тези мисии. Тоест, първо трябва да се намери този механизъм, защото няма да цитираме Сталин,
как кадрите решават всичко, но това е изключително вярно, защото ние махнахме наборната военна служба, защото беше невъзможно на съвременната техника хората да бъдат подготвени за 6 месеца или една година и така нататък. Че тя съвременната техника няма. А тези страйкери, сега като говорите за съвременна техника, прекъсвам ви, тези страйкери, които ще бъдат закупени, те съвременна техника ли са? Имаше много критики към закупуването. Техника, били на 35 години. Но са достатъчно добро въоръжение за изграждане на съвместимост. Били опасни, вярно ли е, господин Свинаров? Подлага ли на риск тези, които ги управляват? Това чухме от БСП, от Възраждане, да не цитирам сега. Защото то не е само да закупиш съответната техника, съответно машините за пехотата, а трябва да имаш обучените кадри за това. Нека да напомним, че когато правим подобни сделки, ние имаме един период, грубо казано, между 6 месеца и една година, в която трябва да подготвим хората за всеки един от постовете в съответната бойна машина на пехотата. Това се отнася и за механик-водача, и за картечаря, и за всички останали, които обслужват съответната техника. Това е друг вид техника и в край на краищата има нужда от допълнително обучение. Разбира се, има нужда и от единно командване на съответните подразделения, т.е. от съвременно електронно командване, което да бъде възможно. Но защо купуваме? Критиката беше, че купуваме стари машини, които може да са по-ново производство, но самата технология е на 35 години. Били стар модел за много пари. Това е, което чухме от Народното събрание. С многото пари не мога да го преценя. Ако искате, ще отидем към една от болките, понеже вие казахте какво сме постигнали за две години. Опитваме се да промениме същностни неща, които бяха сгрешени. Например, в българската армия, вероятно и другаде, но аз говоря за армията в момента, се правят процедури за обществени поръчки, в които се казва, искаме еди си какво въоръжение, което да отговаря на еди си какви данни, да бъде еди си колко брой, да струва еди си колко. То не оставя място за сделка. То не е ли нарочно? Господин Свинаров, написано по този начин. Именно, и се оказва, че... Оставете някои от параметрите, въпрос на договаряне, примерно цената. Това искаме, колко ще ни струва. Можем ли да си го позволим, не можем ли да си го позволим? С две думи, офертите се правят за определени фирми. Това ли ни казвате? Защото стои като съмнение. Това също. Разбира се, и специалистите са... Приказката е за юристите, аз като юрист мога да я повторя, че важи и за много други области. Двама юристи, пет мнения, същото е и тук. Дали това е въпрос на корупционни практики, е друг въпрос, но действително хората са, специалистите са на различно мнение за съответния вид техник. А вота е неподходящ и по друга линия. Така иначе няма да мине, защото с отвращение, но и ГЕРБ няма да го подкрепят. Това каза Томислав Дончев. Мен наистина ми се струва, че хора, които нищо не са направили за укрепване на националната сигурност и в сектор служби, и в сектор МВР, и в сектор отбрана, се опитва в момента да оспорват това, което други се опитват да направят. В края на краищата, част от тях са били на власт и са могли тогава да реализират свои приоритети, ако са имали такива. Допускате, че са нямали. Няколко пъти казахте службите. Сега това, което се случва в службите, исканата оставка на председателя на ДАНС, на заместник-председателя, има ли основание? Защото казахте да се направи реформа, ама не да се заменят едни хора с други. Вероятно, не случайно го казахте това. Да, казах го, защото първо не съм в кухнята и не познавам нещата. Ама те отстрани понякога по-добре се виждат нещата. В край на краища, действително, за ръководство на ДАНС могат да говорят президента, премиера и председател на Народното събрание с техните екипи. Има ли издържани мотиви, когато казахте премиера? Денков изкара три мотива, три аргумента за оставката за на Пламен Тончев. Единият мотив е изключително важен. Мотива е, могат ли да работят премиера и шефа на службата заедно или не могат. Ако не могат да работят заедно, един от двамата трябва да си тръгне, познайте кой. Разбира се, отговорите могат да бъдат два.
В конкретния случай, оставайки хора, които не могат да работят по толкова важни проблеми заедно, да работят заедно... И май да си имат мене... доверие. И май да си имат доверие. Стигаме до доверието. Това е същото да работят заедно, защото то винаги е въпрос на доверие. Тази справка, доклад, била ли или не е била класифицирана информация? И за това твърди се спори. Твърди се, че не е била. Плюс това вие виждате, че тази справка не се цени в производството пред съда по никакъв начин. Всъщност ударите остават, може би и основателно, в Централна избирателна комисия, което аз не мога да преценя също, защото там има юристи, но те, ако щете грубо да го кажем, не като за пред телевизия, по физиономията им личеше, че бяха изключително притеснени. Членовете и ръководство на Централната избирателна комисия. Ма не е ли политизирана ЦИК? И как да не когато е политизирана? Когато видим как изглежда членовете на ЦИК. Първо, избора е политизиран. Точно второ, то е достатъчно да отвориш CV-то на хората, за да видиш през къде са минали и какво значи са правили. Значи трябва нова ЦИК, нещо, което твърди. Ами премиера. Това не е голям проблем, колко нови неща трябват. Вие виждате, че много време вече не мога да се намери да се попълнят с кадри. Изключително много органи и структури от изключително важно значение за цялостното развитие на страната. Вижте Висшия съдебен съвет, вижте Конституционния съд и така нататък. Трябва да приемем конституционните промени и тогава да ги сменяме. Ма ви тогава пак няма да сте на едно мнение за хората. Господин Свинар, вече тук в качеството ви на юрист, но то ще отиде до юли месец следващата година. За това говори и министра на правосъдието. Нов главен прокурор, евентуално лятото до година. Ами това е изключително неприятно, защото ние разчитаме за пореден път политическите сили да се разберат за попълване на тези органи, за които говорим. Те няма да се разберат, защото всеки иска да има нужното влияние в тях. Ма нали не искат да бъдат политизирани тези органи? Нали ДАНС не искат службата да бъде политизирана? Сега Пламен Тончев бил говорил политически. Съгласни ли сте с този аргумент? Ами много е сложно да се прецени. Нека да ви напомним, че на зрителите да напомним, че преди години, след като беше шеф на ДАНС Петко Сертов и отговаряше на изискванията за 10 години служба в съответните служби, се промени закона и вече това изискване отпадна и трябваше 5 години юридически стаж, без да си работил в службите. Аз мислих, че промяната я правят за мене, но се оказа, че я правят за Пеевски. По същия начин сега пак се чудим как да намериме на съответните хора място. Струваме се, че и правим това промени за определени личности. Да, да, много трудно може да бъде преодоляно това. И сега чакаме тези промени, за които е необходимо конституционно мнозинство. И чак тогава, вероятно, ще сменят шефа на ДАНС. И какво ще се случи сменят тогава? Шефа на ДАНС. Това го казват от продължаване на демократична България. Първо ние не знаем как ще се приеме конституцията и какви текстове, нали? Имаше да много порок. Критики от страна на Венецианската комисия. Резонни ли бяха тези критики? Ами, вероятно, част от тях са резонни, но тези промени, които са въпрос на тежък компромис, няма как да бъдат достатъчно добри. И на финала на нашия разговор казахте Пеевски. Кой дърпа конците според вас в държавата? Не, едва ли е Пеевски. На мен ми се струва, че ние не трябва да... Не му ли да се дава водеща роля от тези, които го критикуват? Това е точна терминология. Дава му се водеща роля, но това не значи, че той може да я реализира и да я изпълни. Както в ДПС водещата роля ще продължи да бъде на Ахмед Доган, така вече все и в... по-видна явна. Разбира се, аз не познавам кухнята на нещата към днешна дата и ми е много трудно да правя политически оценки, но Пеевски изпълнява една роля и според мен изпълнява достатъчно добре. Благодаря ви за този разговор и до нови благодаря. Срещи. Николай Свинаров, председаният УНЕР. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.